Здравейте! Аз съм Ива Екимова и ви приветствам с добре дошли в Changecast. Първият ми гост е роден през юли в София в семейството на музиканти. От малък музиката е естествения фон на неговото развитие. Учи в музикалното училище, работи в националната телевизия и е продуцент и водещ на култовото предаване, чийто автор е Ники Кънчев по Дарик Радио, Купон на изток от рая. Това е до 2010. Тогава завършва и факултета по журналистика и масови комуникации. Преди 12 години създава един от най-успешните фестивали в България – Ей-то Джаз. В навечерието на 13-то му издание се изкушавам да му задам повече от 100 въпроса. Но от него ще разберем как в страната, в която битува изразът музикант къща не храни, той успява да създаде устойчив бизнес модел и да продължава да надгражда, ориентирайки инициативите към екологични политики и промяна на средата у нас, както и популяризиране на българската фестивална култура по света. Казвам добре дошъл на създателя, креативен директор и двигател на Ей-то Джаз Петър Димитров. Здравейте, благодаря ти за поканата. Аз ти благодаря, че я прие. Какъв анонс? Да, доста така. Чакай, аз се заслушах. Така си, бре, кой е това? Ето го, той вече е тук. Пепи, казвайки ти добре дошъл, бързам да ти задам въпроса, който във всичките ти интервюта някак си прави първоначалното впечатление. Вау, вие започвате през 2011 година с финансиране от неправителствения сектор, а днес казваш, че успявате 70% самоиздръжка да привлечете от това, което правите. Как става това? В превод на това, което казваш, в превод на този въпрос, уважаеми зрители. Да, сега преведи го на блондински, благодаря ти. Да, ние стартирахме през 2011 година с една идея да покажем джаза в една друга, как да кажа, светлина, по-скоро в друга обстановка. Ние го наричаме да го преопаковаме джаза и да го покажем на нова аудитория, на млади хора, защото към този момент концертните зали в България и почитателите на джаза, концертните зали бяха пълни с т.е. все по-намаляваща публика, като брой и с все по-побеляващи коси. Тъй като битуваше едно възприятие за жанра, че това е някаква много елитарна музика, тя е много трудно слушаема, нали, тя не е за всеки и си представяха червени килими, костюми и така нататък. Чакай сега, аз доколкото съм наясно и знам от историята на джаза, той не е възникнал като елитарна. Той всъщност е възникнал на пристанищата и в баровете в най-долното, на най-долните места. Всъщност, ако трябва да сме съвсем откровени, но още края на 19 век, началото на 20-ти. И всъщност това се оформя като музиката на пълната свобода, на празнуващите, на празника на музиката на свободната мисъл, като с това правя препратка към импровизацията. Джаза е наистина една пълна импровизация. Разбира се, той търпи своите промени, изменения и развитие през различните години и епохи. И сега формите са още по-разтеглени, като в джаза и вече така наречената jazz-related музика, именно свързаната с джаза музика, което са сол, фънк, блуз, хип-хоп и редица вече оформили се като поп музика. Самостоятелни течения, да. Самостоятелни течения всъщност произлизат от джаза. И ние отново се шегуваме, че всъщност всички слушат джаз, обаче не знаят, че го слушат. Именно това постигнахме за тези години, че успяхме да привлечем, наистина да покажем джаза като привлекателна, интересна, нова за тези хора музика, специално в България, но това с публиката е проблем въобще в целия свят. Наистина това възприятие не е само от около нас. Публиката на джаза. Публиката на джаза. И всъщност джаза се превърна отново в така модерно течение. Всеки един, нали, му е приятно да слуша, като чуе джаз, не се плаши и така нататък. Концертите всичките са разпродадени в концертния афиш през годината. Говоря за всички клубове в София и не само. Зараждат се нови джаз фестивали. Въобще джаза е във възход, което всички нас много ни радва. Това, което ние чисто художествено добавихме през годините в фестивала, е да сложим да сложим world музиката като жанр и импровизационната музика като част от джазовото изкуство. И всъщност така напълнихме нашата музикална палитра с най-различни стилове.
и да радваме и образоваме нова и млада публика в София и не само с този, да го нарека продукт вече, цялостен A2 Jazz фестивал, да може да привличаме и много публика от страната и от чужбина, защото ще говорим за това, ще говорим и за това, за културната миграция и... Но да, ще се върна на бизнес модела. Това ти беше въпроса. Аз се връщам на бизнес модела, защото де-факто това започва като едно предприятие, като една предприемчива, нали, твоя идея. Да, точно така. И всъщност моя въпрос е как културното предприемачество се превръща в бизнес? Кои са необходимите съставки? То предприемачеството е бизнес само по себе си, тъй или иначе. Вече не е много модерна дума, защото много предприемачи не успяват да се задържат и 3 години, камо ли 13. Това са вече един друг тип предприемачи, които се наричат стартъпи. Стартъпаджии. Баба ми едно време казваше, той се фирмаджия, не го мисли. Нали, сега ние наричаме стартъпаджии. Което въобще не е обидно. Всъщност няма нищо обидно в стартъпа. От някъде нещо това трябва точно така. И е много важно всъщност да може идеята и начина, по който се конструира идеята, която се превръща в концепция, която се превръща в устойностяване, която се превръща в размер на инвестицията, която се превръща в партньорства и става бизнес. И след това става работещ бизнес модел, който той става работещ първо вече като тръгне да работи, да видим дали работи от една страна, дали е подредено правилно, и от друга страна всички, които тръгват да правят бизнес и си мислят, че ще изкарат 3, 6 или 12 месеца работа, нали, ще се избият инвестицията, образно казано, нали, то просто в истинския живот не става така. Да. Особено в културното предприемачество, говорейки и специално за фестивали, една такава инвестиция в портфолиото дейности на компанията, на един такъв проект всъщност започва да се възвръща не по-рано от между 3 и 5 години, да не кажа от 5 нататък. A2 Jazz фестивал всъщност беше построен благодарение на, разбира се, целеустремеността и таланта на целия екип, от една страна, и от друга страна благодарение на именно инвестицията, която получихме, и успяхме да инвестираме правилно. Ние инвестирахме именно в привличането на хора. Защото хората навсякъде са реалния капитал. Точно така, да. Ако няма хора, може да имаш всичките пари на света, нали, те няма какво да ги правиш, като няма хора. Добре, и обратното. Тази инвестиция, която вие сте получили, и това разгръщане, за което ти говориш, то при вас се случва всяка година с нещо ново. Постоянно надграждате, постоянно добавяте нови инициативи, нови събития. Естествено, световните знаменитости, големите звезди в джаза, които идват все по-често и разпознават A2 Jazz като платформа за изява и контакт с публиката. Това лесно ли е, трудно ли е, как се случва при теб и твоя екип? Значи отстрани е много лесно. Ти така може като гледаш, може да е много лесно. Всъщност това е една много сериозна, многопластова работа, процеси и то изисква всъщност много сериозен екип и много сериозно целеполагане, за да може да се обхване целия мащаб, нали, на това, което правим, и въобще как работи една културна организация, която занимава с културно предприемачество. И да, всички тези компоненти, които ти изброи, всъщност те са процеси, нали, които се управляват от нас и от нашия екип паралелно през цялата година. Това е така наречения full-time job. Ако някой си мисли, че събитие каквото и да се организира за 2 месеца, особено такъв мащаб, така. Това, което всъщност е основният фокус и винаги от ден едно е бил на A2 Jazz фестивала е музиката. Оттам нататък всичко това, което виждаме на поляната като да го наречем спомагателно и допълващо преживяването на хората, именно напитки, арт-базар, арт-инсталации и различни неща, които грабват окото. И съпътстващата програма от workshop, обучения, различни срещи с различни представители на този бизнес. Точно така, но ние разделяме много ясно A2 Jazz фестивал като фестивално преживяване един път, и втори път нашата професионална програма, която вече е именно насочена към
към професионалисти от музикалната индустрия и фестивалната такава. Но да, права си, нашите workshop и те са основно посветени за детска аудитория, за да могат децата да се припознаят в музиката въобще, след което сутринта и след което след обяд да отидат с родителите си на фестивал, за да видят всъщност как се реализира тази музика на сцената, за да могат да получат пълно преживяване и те самите, нали, през техните детски очи. И всички други гаделчета, които правим като сутрешната йога от 8 сутринта на терасата на Топлоцентрала. Добре, чух за това. Велико е, между другото е велико. В смисъл купон до 2-3 сутринта и след това йога е страхотно, но професионалната програма е много важен елемент. Тя включва международен шоукейс като чуждица, която е непреведима на български. Да, това е нещо като да демонстрираш пред професионалисти. Да, това са демонстрационни концерти пред нашите делегати. Това са професионалисти и програматори от най-различни фестивали в Европа. Тази година имаме над 50 делегата. Това е много важно. То развива не само фестивалната култура, а и музикалната индустрия. Точно така. Тук усилията са насочени изключително много в представянето на млади артисти, което е фокус на Ето Джаз фестивал отново от самото му създаване, защото ние винаги даваме на най-младите артисти сцена от една страна, а вече с шоукейс модула ние професионализираме от гледна точка на това, че им даваме не просто сцена, а им даваме възможност за развиване на тяхната кариера директно. Това е едната част шоукейс, а другото е нашата конференция, която се казва Music Talks Conference. Тя е много тясно профилирана, разбира се, за хора от музикалната, но и не само индустрия, защото фестивалите, например, обхващат много различни сектори, включително и най-вече този на ресторантьорите, нощния живот и туризма, които са много взаимосвързани. И всички останали съпътстващи дейности, като рентал компании и така нататък, които обезпечават събитията. Това е една цялостна екосистема. И тази година ние сме посветили нашата конференция именно на това. Чувала съм тази твоя теория не само за културни и туристически мост, който фестивалната култура фестивалните събития могат да хвърлят, дет се вика, поне тук на нашата си балканска територия, защо не и на по-дълги разстояния. Как това е възможно? Ти говори за това в една музикална конференция в УНСС, на която аз присъствах на твоя лекция. Как става това? Това става първо с демонстриране на капацитет на пазара и на територията. Между другото, говорим за бизнес, независимо дали става въпрос за автомобилостроене, производство на домати или за музикална индустрия като принцип. Тоест, тук трябва да поставим България на картата на Европа, което ние и различни сектори се опитват изключително така последователно да правят, въпреки киселинната среда, в която живеем. Какво имаше предвид? Всички ни разбират, тъй или иначе. Какво имам предвид, защото е ясно. Се опитват именно да направят този пробив не само за себе си, персонално и за своя бизнес, но и въобще, правейки този пробив, той го прави за целия сектор и за цялата страна. Малко идеалистично звучи, но е точно така. Но е напълно възможно. Не, то не е възможно, то е така, защото колкото повече български компании пробиват и установяват устойчиви и стабилни контакти с други чуждестранни бизнеси и започват да върви импорт и експорт, реално погледнато, а не само едностранно, нали, да внасяме, защото за нас е много важно да изнасяме като икономика генерално, включително културната икономика. Това вече ни поставя на картата като един устойчив и развиващ се пазар. Няма нищо по-хубаво на света от това да си развиващ се пазар, защото той непрекъснато търпи развитие. Нали? Ето Джаз също непрекъснато търпи развитие и добавя още стойност не само към хората, не само към средата, не само към индустрията и бизнеса, но и в екологичен аспект. Какво значи екофестивална политика? Правилно ли го произнася? Който както иска, но в контекста, в който се намираме глобално, именно всячески се опитват, или по-скоро всячески се опитват да ни кажат, че така трябва. Всички говорят, това искам да кажа, т.е. приказките много, за съжаление, изпреварват действията, но ние сме наистина последните 5 години от 2019 година насам силно фокусирани върху това да намалим максимално екологичния отпечатък от провеждането на Ето Джаз фестивал, но и не само.
него, защото правейки най-различни изследвания един път, които сега, особено тази година, ще бъдат много силно засегнати на нашия фестивал, говорейки за устойчивост. Най-различни инициативи от разделното събиране и то пълномащабно за 60 000 души, нали, за тези на фестивала. Това е много сериозен мащаб. Разделно събиране, сепариране, рециклиране. Миналата година за първи път въведохме фестивални чаши срещу депозит, за да можем да минимизираме почти напълно използването на еднократна пластмаса. Тази година ще имаме рециклатор за първи път на място за пластмасови бутилки и метални кенове. Много такива неща, които са необходими, които не само на A2 Jazz фестивал да присъстват като активност, но и да бъдат един вид ретранслатор на това послание, защото България и не само Балканите са на последно място по рециклиране на своите отпадъци. От една страна, от друга страна карбоновия отпечатък, който ние с всяка крачка буквално произвеждаме. Освен теб, когато ходиш на интервюта с колело. Освен аз, когато ходя на интервюта с колело, което не е толкова често, колкото ти си мислиш. Признавам си, нали, смисъл хора сме, но наистина трябва да можем да използваме всеки възможен случай. Точно така. И трябва много сериозно да се замислим. Това, което тази година ни предстои е с нашия новосформиран sustainability екип, начало с Ника Милунович от Виена, която е нашия sustainability менеджер, професионализъм в областта, директор на един от големите екофестивали в Европа. Дойде да ни помогне и тя се влива в екипа на A2 Jazz заедно с нейното ноу-хау, което е съвсем ново въобще за цялата ни територия по отношение на управление на отпадъците и sustainability на културни събития. И заедно с една организация, която се казва Positive Planet Event, която всъщност представлява един огромен калкулатор, който калкулира всяка една, както преди малко казах, крачка на нашата публика, на нашите барове, на всички продавачи, търговци, артисти, как са дошли, колко е изгорил самолета съотнесено към неговата седалка, каква е била дестинацията, какъв е бил модела на самолета, сега тук да не спекулирам, но наистина всяко едно нещо се калкулира, за да може да направите анализа. За да можем да направим анализ на тези хиляди данни и накрая да излезем с пълен доклад за нашата доклад по нашата устойчивост. Ние вече имаме такъв от миналата година с точни цифри. Миналата година беше за първи път, доколкото си спомням този доклад. Този доклад, да, това е нашия, наричаме го бебешки доклад, защото той всъщност има някаква обща информация, но тази година данните ни ще бъдат изключително дълбоки. Да. А всичките активности, това е много важно, които ние осъществяваме на A2 Jazz, включително и музикалната ни конференция, включително това, за което току-що говорих, включително икономическото изследване и методологията, която заедно с Alpha Research миналата година създадохме за измерване икономическия, социален и културен ефект от фестивалите въобще. Всъщност е едно подарено ноу-хау и то е отворено за целия ни сектор, за да може ние, показвайки пример, да могат всички да вземат. Колегите ни да кажат, това сега какво се прави интересен. Не, колеги, това е тук, то е в нашия уебсайт, вземете го и каквото може да вземете и го приложете, ако искате, заповядайте. Смисъл, защото важно е, отново казвам, да развиваме цялостно средата, за да и повишим малко pH-то, да я обогатим с озон, за да могат нашите зранца, които винаги всяка година садим, нали, си посаждаме да могат да растат красиви растения и те да дават истински пълни плодове. Това на мен ми изглежда, освен че ми е много интересно, ми изглежда като промени картинката в действие. Да. Аз съм много щастлива, че както аз от самото начало, така и A2 Jazz си партнираме с Промени картинката и това е причината да се съберем тук в този разговор. Освен всички тези неща, които променят картинката глобално, защото това ще се случи при тези темпове, с които вие работите, какво друго и колко време ни трябва, за да видим картинката променена? Това е много интересен въпрос, защото той трябва да се пресметне, се отнесе, пеленгува. Е много хубаво. Пеленгува? Да, пеленг. Знаеш какво е? Не. Това е такъв моряшки термин. Морски.
Вау! Добре. И аз научавам нещо ново от този ChangeCast. Трябва да бъде... Ние не знаем кога ще свърши петрола. Всъщност знаем. Има уърдометър. Да, образно казано. Знаем, вече сме 8 милиарда и има много хиляди буквално фактори, които трябва да бъдат взети под вниманието, които да се сложат в тази калкулация, за да ти каже кога това ще се случи. Освен всичко, не само всяка страна, държава е различна като начин на функциониране, като темпове на администрация, като реакция на хората и народопсихологията им, но и всеки човек е индивидуален. Тоест, в развитието си, осъзнаването във всичко е индивидуален. Всеки един човек има собствена индивидуалност, собствено темпо, собствено възприятие и така нататък. Тоест, ние как ще променим картинката, наистина общия лозунг зависи само от нас, но всъщност зависи от всеки един персонално. Проблема на нашите общества тук в този регион, и не само вярвам, е разделението и ярката индивидуалност и несъобразяването с общата картина и общите послания, които страната излъчва или получава. И всъщност при нас става доста по-трудно възприемането на нови неща. Много трудно става промяната. Именно за това... Да, но е възможна и ние виждаме вече... Това исках да кажа. Това, което ти разказа току-що... Това исках да кажа. Да. Добрите примери на промени картинката, които като кампания непрекъснато демонстрира от една страна на живо, от друга страна с всичките художествени и художествени похвати, което е много важно, защото това са послания през културно съдържание. Които се оказват супер емоционални и ефективни. Точно така. Така че, използвайки силата на културата, на изкуството, ние да можем, отново употребявам тази дума, да ретранслираме тези послания, не само да ги говорим, но и да ги покажем на действие. Така че партньорството на Промени картинката и A2 Jazz е само един от ярките примери за реализация именно на такав на тази дейност, на това действие. Точно така. Добре, в друго свое интервю ти казваш, че ти го каза и в началото на този разговор, аз те прекъснах, защото сега дойде момента за този въпрос, че това, което се вижда на поляната е само върха на айсберга. Какво друго ще се случи в 13-то издание на A2 Jazz от юли месец тази година, освен всичко, което така изброи изчерпателно? Наистина има доста неща, които вътре са се променили. Тези под повърхността на айсберга са всъщност основно нашата професионална програма, която, пак казвам, това са шоукейсите. Ние имаме 50% увеличение на шоукейс слотовете. Извинявам се за чуждиците отново, но това са шоукейс концертите, демонстрационните концерти. Миналата година бяха 8, тази година са 12. Това е максималният капацитет, който за един ден можем да покрием. Делегатите са ни над 50 души от ключови фестивали и програмни директори от Европа и куратори на музикални програми. Респективно купувачите са това на тези млади музиканти и техните проекти. И ключовото е нашата, отново казвам, нашата Music Talks Conference, която тази година е основно посветена на фестивалите и ще ги разгледаме тези културни събития като явление от много различни ъгли. Ще ги разгледаме като привлекателни туристически продукти, включително. Да, ще ги разгледаме като повод и възможност за интернационализация и маркетинг, както на фестивала, така и на дестинацията, като потенциална туристическа такава. Ще ги разгледаме през данните, т.е. през изследванията, през научната гледна точка. Т.е. кой какво произвежда в конкретни цифри. Правя препратка към нашето изследване от миналата година, икономическото, което показа много ясно, базирано на научни изчисления и статистически, че ние произвеждаме 3 пъти повече върху инвестицията, над инвестицията, която правим. Тоест, ние имаме почти 2,5 милиона лева
възвръщаемост в местната икономика за тези 4 дни, което включва цялото потребление на всякакъв вид услуги от близалката през билетчето за градския транспорт, през вечерята, през пътните, през сити такса, който се плаща при настаняване, което при нас не е пренебрежимо малко в никакъв случай. Нали, имаме около 1000 гости от чужбина. Има гости, които идват като публика. Точно така. Предизвикателно освен всички останали, които предизвикателно е да ги измерим, но ние направихме миналата година всъщност това, което верифицира изключително така в дълбочина тези данни, е, че ние направихме 2003 анкети на нашия, т.е. 10% от средно присъстващите на ден, което е всъщност 2 пъти пък спрямо националното представителство, нали, което знаете е 1043 между 900 и 1000 човека. Ще разгледаме фестивалите през тяхната стойност от тази гледна точка, не само пари, нали, не само финансово измерение, но и социално и културно. Такова. Ще разгледаме фестивалите през екологичната призма, с панела Ecology of Music Festival. Ще имаме концептуален панел, който ще говори за именно това, което говорихме преди малко, създаването на концепцията, идеята, концепцията, след това остойностяването и вече по пътя към реализация и устойчивост, разбира се, и един изключително деликатен, бих казал, панел, който сложихме буквално в последния момент в нашата програма. Той се нарича, отново се извинявам за чуждицата, но тъй като цялата ни програма е само на английски език, тъй като всичките ни говорители, гости и от целия регион Балкански, от Европа, нали, това е официалният език на конференцията, но той се казва Life is Noisy. Live, като лайв концерт, Noisy е като значи лайв концерта, ти е шумен. Какво означава това? Какво таргетирате в този панел? В сектора и не само, в така общественото пространство, последната 1 година се заражда сериозен полемика. Все още не е станало диалог в чистия му вид. Нали, за това колко шум вдигат културните събития, защо го вдигат, колко време в годината го дигат и ако може да го дигат някъде другаде. Така. Разбрахте. И не само. Истината е, че шумовото замърсяване в град София и въобще в България е нещо, което е много силно пренебрегвано. На всички ни е шумно, ама не знаем къде да прочетем какви са правилата, какви са данни, въобще така. И как ни влияят. И по какъв начин то е отнесено в наредбите на Столична община и доколко и въобще нормативната уредба в страната и доколко то се спазва и по какъв начин се спазва. От една страна, това е общата рамка, но всъщност преди това, говорейки за културни събития на открито и така нататък, които са свързани с облика на града, с културния живот, който пък е директно свързан с качеството на живот на хората, нали, като няма къде да отидеш, ти просто не отиваш никъде. Не отиваш никъде, точно. Така. И нощния живот, защото това е нощната икономика на София, в най-хубавия смисъл на думата и съвсем сериозно казвам, термина се нарича нощна икономика. Да, то носи приходи. Така, и икономическата страна на тяхното присъствие и реализация на местата, където се правят. От една страна, от друга страна, какви са техните функции? Давайки пример с нашия фестивал, който съдържа това и това като компоненти и неговия и отзвук, реакция на публиката, привличане и така нататък, нали, Ето Джаз фестивал има своите, бих казал, вече с изключително значими обществени функции по отношение от представянето на нова музика, who cares, да кажем, нали, но в възпитаването на фестивална и градска култура, това е фестивал за градска култура, който излиза вече далеч и последните години на изкуството и културата. На изкуството и културата и далеч извън рамките на България. Защо казвам непрекъснато извън рамките на България, освен нали, че ние сме много добре комуникационно работим с различни, включително чуждестранни агенции, които да рекламират фестивал и дестинацията. И дестинацията е много важно. Ние вече 6 години, 2009-2005 година, вече имаме
ключово партньорство с една от най-големите музикални телевизии за джаз и класическа музика в Европа. Това е Мецо, които всяка година излъчват нашите концерти. Тоест, ние имаме постоянна експозиция навън в таргетиран точно целеви канал с аудитория, която е високо позиционирана, над 75 милиона зрители са това в цяла Европа, което вече нивото е малко по-различно. Абсолютно, да. Вие и Живко Петров, да. Ви излъчват по Мецо. По-скоро Живко Петров и вие, да, защото него да. Всичко това, което разкажеш, е толкова интересно и е толкова яко и наистина променяш картинката, ти, твой екип и фестивала, променяте картинката не просто в тази еко-част, която таргетира по отношение на кампанията потребителското поведение и неговата промяна от гледна точка на изхвърлянето неправомерно на фасове и замърсяването на околната среда, но с всички тези неща, които ти разказваш и данните, които след това ще получите обратно, кога започва? Започваме на 4 юли с всичко това, което разказахме до момента, плюс това, че всъщност тази година електрифицираме транспорта, вътрешния си транспорт, което също е друг голям експеримент първо, защото до момента не е правено. Изцяло електрически транспорт вътрешен. 4-7 юли нашата програма е в уебсайта ни ejtojazz.bg. Социалните мрежи бълват, разбира се, непрекъснато информация за най-различни активности. Всички наши партньори, включително Промени картинката, ще имат много разнообразни и така цветни, атрактивно присъствие и интеракция с публиката, включително в посока устойчивост и опазване на околната среда, включително и най-вече към музиката, разбира се. И очакваме с нетърпение нашите специални гости, защото тази година невероятни звезди на сцената, като Нолър, като Сирил Еме, номинирани за Грами, млади артисти. Между другото, тази година сме подбрали приоритетно Антонио Фарао, като препратка към класиката в лицето на Макой Тайнер Legends. Антонио Фарао с Чико Фриман, с Стив Торей, великолепни музиканти и още редица други български и чуждестранни артисти. Нашите шоукейс артисти са великолепни от 10 страни. Имаме артисти от Африка, от Азия. Невероятна селекция направи нашето международно жури. И разбира се, нашите лектори на конференцията. Това са Ерик Риц от Коачела, директор на Коачела, един от най-големите фестивали в света. Лиса Наста, един от програмарите на Гластънбъри. Имаме комуникационния директор на Примавера Саунд в Барселона, Марта Пиларес, която идва специално за фестивала. Зоцена Мико, която е ръководител на главен изследовател всъщност на Sound Diplomacy. Това е една изследователска, как се казва, къща, агенция. Учени са това, нали? Не са социолози, само които изследват музикалната екосистема и влиянието на музикалната индустрия върху развитието на градовете. И нещо ключово. Доктор Беатрис Гарсия е един от ярките ни също. Тя не е известна толкова в артистичните среди, колкото в научните, да. Но не само научните. Тя е член на Международния олимпийски комитет и всъщност е в адвайзъри борда на екипа, който реализира Олимпиадата. Тя в момента е в Париж и ще дойде от Париж директно в София, след което ще се върне пак и въобще много вълнение. Имаме наистина много интересни неща. Замкмета на Солун, бившия, ще дойде, който има изключително голям опит с музикални, културни фестивали. Той беше 2 мандата много успешно кмет по туризъм и култура. И така имаме наистина страхотни лектори. Ще разкажем историята на Спирита в Бургас, истинската неразказана история на Спирита в Бургас. Онзи Спирит преди 17 години, 18, когато започна. Той започна с изключителен размах, заявка, с изключителен професионализъм и много добре подредена структура. Аз тогава нямах никаква представа, че се занимавам с фестивали, но Спирита в Бургас като зрънце, семенце беше перфектно, защото съдържаше всички тези компоненти, за които си говорим още тогава. За съжаление, след 3-та година той смени своята собственост и всичко тръгна в друга посока, но ще чуем истинската история на на идеята, концепцията и инструментите, с които ти реализираш един такъв огромен мащабен проект. Знаех си още първия път, като говорих с теб, че ще трябва да направим втора част.
ще се върнеш да разкажеш, когато свърши Ейто Джаз през юли 2024, 13 издание. Ще се видим на поляната на Южния парк. Успех! Благодаря. Променяйте картинката. Всички това правим и за това сме се събрали. Аз ви благодаря, наистина супер интересен разговор с Петър Димитров. Ние продължаваме с следващия епизод. Кой ще бъде там и за какво ще си говорим, ще разберете, ако гледате ChangeCast в платформите на Новини.bg и Woman.bg, част от Спортал Медиа Груп.